Как да накараме едната минута да тече 3 пъти по-бавно за нас и да имаме време да помислиме нормално за една сделка преди да я пускаме или спираме. Значи, има едно нещо, което много от вас не сте замислили за какво служи. А именно на една секунда таймфрейм графика. Ако започнете да я гледате в продължение на час-два, пред вас ще минават същите абсолютно фигури, но много по-бързо ще се чертаят. Тоест, за 30 секунди ще имате чертеж от фигури, който може да се случи за 30 минути. Също така той може да се случи за часове. И по този начин, като гледате по 3-4 часа на ден, само гледате на една секунда графиката, кое след кое следва, ще добиете фотопамет и ще знаете как кое следва и как се образуват дадените фигури. И мозъкът ви лека по лека ще свикне с интервал на следващите една секунда. И после, като обърнете на 1 или 5 минута или повече, изведнъж ще се окаже, че имате много свободно време, защото мозъкът ви вече ще започне да мисля 3 пъти по-бързо, като гледа графиката. И така даже ще ви се струва действието бавно. И нищо чудно да започнете да правите мини сделки, като гледате само на 1 секунда таймфрейма. Това е. Приятен ден!